Здравейте, YouTube! Аз съм Рекс и сега правя сам клип. Ето, Да, добре, дами и господа. Вижте колко много пари имам аз. Дами и господа, да стана бог, защото не искам да умра. Айде! Айде! Да, само се върза. Вече не мога да бият. Взимаме едно инферно сече и ще кажа малко. Лаги заради клипа, иначе не лаги. Аз съм печелил много рейсове, ако се знае. Мисля, че съм на второ място по трифтове в сервера след Випа. Това си е така, не? Аз сега обучавам един мой приятел и после като обучава друг. Аз обучавам двама. Други, ако видите някакво състезание с тебешки, някакви карти, клички, 10 пъти не можах да го мина, ама
11-я път, хоп, а, всички си махна. На 11-я път, хоп, 5 път, още победи. И вече на 11-я път, само побеждам с подкати. Колко ми време е това? Пак аз, там е господа. Да ви кажа, ако виждате, само ние сме то. Окей, това се сказали. Can't use command of the way. Exit. You can't use command now. Mesdames, господа. Дайте малко така без команд. Защо не мога да помоля? Добре, сега ще ви обясня. Я си провалям клипа. Как? Оп, верно, да съм много така. А, добре, виждате, това е добре. Знаете ли какво е, дами и господа? Какво вече мога да се правя лапта сама? Това е хубаво, нали да? Дами и господа, изтеглете си мултиплеера, защото тя ще ми си колко се прави какво е сервера, айде по сервера, да изтеглете. Аз се казвам да без текст, не ли това ще напишем тук в чата. Ако не видите на линия, пишете да бесте там с линия, хората са там. Пиши с телефона на дрейка, да ви покажа. Ако, как си ляга. Медали, да, имаме на дрейка. Това съм превъртала, така че няма да си мога си на телефони, като няма да мога. Като си на GTA 5, ще превърта да видя какво е там лавара по канала. Ще превърта, ще ви кажа, ще направя едно видео там, за да си на GTA 5. И да, па! Върто веднага, за да не се съмняват. Тя нямам на добър хубав. Он съм на лаптопа, но съм на доста добър лаптоп. Е така се проверява. Е така! Ето така! Проверява. Ела! Ух! Някога! Гледайте, дами и господа. Напишете на коня на черта WAR